Днес ще ви науча кой е индикаторът за качествена вода и как да си я набавите. Здравейте, водни приятели! Аз съм доктор Тиент, да си потапяме в темата. ОРП или окислително-редукционният потенциал на водата е количествен индикатор за способността й да окислява или редуцира. Този показател може да бъде положителен или отрицателен. Положителните стойности на ОРП са индикатор за вода, която има способността да отнема електрони от нормалните атоми и молекули, превръщайки ги в свободни радикали – токсини. Това е вредно за нашето здраве, тъй като натрупването на свободни радикали в организма е причина за множество здравословни проблеми и тежки заболявания. Важният въпрос е какво е полезно за нас. Отрицателните стойности на ОРП са индикатор, че водата притежава свободни електрони за отдаване. Такава вода е редуктор и е богата на антиоксидантни свойства. Тя има способността да дарява електрони, да неутрализира свободните радикали – токсини и да ги изхвърля далеч от организма. Всички телесни течности в човешкия организъм имат отрицателно ОРП, което ги прави благоприятни за нашето здраве. Така, какво трябва да запомним? Положителните стойности на ОРП са индикатор за вода, която може да навреди на организма, докато отрицателните стойности на ОРП са индикатор за вода, която е благоприятна за нашето здраве. Но как можем да си набавим такава вода, когато повечето бутилирани и филтрирани води имат положително ОРП? Отговорът е в ионизаторите за алкална вода. Тези устройства променят стойността на ОРП на водата, като ги правят отрицателни, което прави водата антиоксидантна и благоприятна за нашето здраве. Колко интересно, нали? Понякога отрицателните неща се оказват положителни. Ако искате да научите още за водата, абонирайте се за канала и натиснете камбанката. Аз съм доктор Тиент. Останете със здраве!